ето, виж как пускат, когато не обявявам, аз пускат веднага. Веселите дебати. Днес темата е за и против планината. Почивката на планина. Миналата седмица, знаете, говорихме за морето. Оказа се, че... кой победи? Че в крайна сметка бяхме за морето. Сега дали ще сме за планината или против? Първо едно видео по тема. Ние винаги сме за, с някои забележки, аргументи нещо, против. Което нормално е това. Почивката в планината е една от предпочитаните дестинации през лятото. И как иначе? Уникални гледки, чист въздух, спокойствие, природа, местна кухня и обичаи. Хората искат да избистрят главата и да починат от градската джунгла. Предпочитат планината и е абсолютно нормално, защото това е дестинация за истинска почивка, а не за купон. България има богат избор от красиви и величествени планини, така че просто трябва да се спрете на една. Дали обаче всичко е толкова розово? Това, че сте в планината, не значи задължително, че е по-евтино. Пътят не е по-малко, а в някои случаи дори е повече. Може пък да не сте почитатели на дългите походи. Да не говорим за огромния проблем с замърсяването, който бие на очи, особено в планината. Мненията са различни и плюсовете и минусите са много. Но дали ние сме за или против почивката в планината, ще разберем днес в Веселите дебати. Точно така от моите планинари, Кито и Юли. Чакаме си гонга. Чакаме. Рунд първи. И така. За почивката на планина. Защо? Кое му е хубавото да отидеш и да почиваш на планина? 3-4. Прекрасно е. Прекрасно е. От това по-хубаво място може ли да намериш? Природа, чист въздух, ручичета, които румолят с вълшебни гласове, кристално чисти. Тук там е скочи пастърва и разни други работи, нали? Така е. Не, планината е велико място. Първо, планините винаги са били връзка между хората и Бога. Олимп и така нататък. Мусала, нали, което означава близко до Бога. Тоест, хората от древност почитат планината като наистина връзката към Бога. Така. Плюс това България, айде Гърция има море. Да, а ние и, даже скоро разбрах, че всъщност Гърция е с най-много... Прибрежна ивица, да. Но България има планини. Най-високата планина. Вълшебни планини. Пет различни, всяка една със свой си характер. Много те са. И това е изключително. И всяка планина ни е много-много различна. Родопите, Рила, Пири, Стара планина. Витоша, когато на две крачки от София, е толкова красива и разнообразна планина. Вие знаете какво има и какво е красиво. Защо трябва да почиваме там? Защото е красиво, точно това обяснявам. Защото е по-хладно. Плюс това една приятелка оня ден каза, когато тук беше 38 градуса, тя каза, отидах на Мальовица, примерно, минус 10 градуса от тези 38. Да. Тоест, няма там жеги и такива неща. Толкова история има по нашите планини и от древността, понеже заговорихме за Орфей, пещери, красиви места, по които можеш да отидеш. Не просто само да почиваш, да лежиш на някакъв пясък там и да гледаш небето. Пещери. Какво ли не? Да, бе, плюс това развиваш тялото. Пещери. Така е. С всички такива походи, които се правят. Крака, развиваш мускули, тяло, да. Дробове, защото се задъхваш нагоре. А езерата въобще наистина, какви вълшебни езера. Да. Аз само... Как? Колко бяха като отидеш, примерно, на Белмекен... 8 ли бяха? 7-те езера, дали са 8 или 9? Да, не сме много сигурни. 7-8, след морката на Блейк. Но, примерно, само като отидеш и видиш Белмекен, примерно. На тая надморска височина. И то някакси всички сетивата се пълнят с удоволствие. Всичките спортисти идваха на този лагер да тренират заради височина. Въздуха. Да. И заради въздуха, и заради това, че е разреден въздуха. Плюс това все още е запазено. Все още е нещо, което можеш да отидеш и да видиш диво нещо. Някой спомена чиста водичка. Да. Да си пинеш вода от реката е велико. Не, от някоя ручей, че е супер. Диво нещо в планините има толкова селца, които са запазени, автентични, като архитектурни резервати, в които можеш да се разходиш. Така е. Поради тази отдалеченост. Колко песни възпяват планините, български песни. То само за планина. Ами само като кажеш високи сини планини, така започва. После са реки и грязни долини. В Родопите да слушаш малко. Тай химна е всъщност. Гайди там на място да опиташ родопски специалитети. Ама не само, те всичките гайдарски нацвирвания по планините, това е велико наследство. Това е, като кажеш нацвирвания, те има много точно фестивали, да, и такива места, Гела, които да... Защото на другите не съм ходил, но Гела много ми харесва. Има и модерни заради... фестивали в Банско джаз фестивал. Банско джаз фестивал, е прекрасно, да, място. Плюс това нашите планини са толкова различни една от друга, което става въпрос, че просто да ти...
с най-голямо удоволствие да отидеш там. През това толкова готино да си походиш 5-6 часа, някакъв преход да си направиш. И после и да седнеш, запалиш една цигара. Една цигарка си или, запалиш, или хапнеш си и всичко е хубаво. Забрав... Моля, ядеш само домати и сирене. И това е най-вкусното нещо. Забравяме нещо много важно. Балнеокурортите, минералните води в повечето случаи са точно по в планински такива места, където имаме великолепни... По-не са планински, по-са долу. Плюс това няма това стълпотворение. Не са горе съвсем навърха, но са на подножието, да. Нямаш това стълпотворение от хора. Ти отиваш лятото на морето и се чудиш. Али мината седмица говорихме. Па къде ти е чадъра? Пак деца от тук крещат. По-спал там един дика. Спокойствие, а спокойствие. Чадър не ти трябва. Обрадете нещо чадър много важно. Не ти трябва. Амари, като се включиме ние тогава. Да. Добре, айде включете, айде, защото... А, спортове ще... много, забравяме за това. Спортове много, да. Ски, да. През зимата. Делта планерите. Много често, като се качиш в планината и тръгнеш на някакъв поход, и колкото по-високо се качваш, толкова по... това, мрежите, които покриват телефона, губиш обхват, никой не може да те намери. Детокс. Ами да. И абсолютно детоксикираш и тяло, и душа, и емоция, и всичко. Просто което е много лошо, ако се загубиш обаче. Това също пък при минусите. Ако се загубиш, би искал да имаш. Ама GPS-ите работят. GPS-ите работят. Знаеш, GPS-ите работят. Да им го кажа ли по-силно? Май трябва по-силно да се казва, да се чуваме. За GPS-а, че работи ли? Да, така е, работи горе във въздух. Кито, това е Делта планер. Нали знаеш това, дето един път, да, пет пъти стрелях преди да пусне човека. Да. Плюс това, примерно коне мине този преход, който е велик, който е част от много по-дълъг преход, който почва някъде от Австрия. Той е доста километри този преход и това е финалната права. И знам, примерно, че хора, които са с високо или с някакво недобро кръвно, като го направят този преход, кръвното им се оправя за дълъг период от време. Смисъл, че... На мен ще ми става много на нулък. Наистина, може би туризма е един от най-готените спортове. Разбира се, че е така. Отивайте от другата страна, пейки Ойла Рипи. Чудесно. Защо сме против? Кое е отврат? Той е чанч, братче. Ти планина наравно виждала ли си няма? А чай, рун две, Илка. Пропускаш. Това е най-гадната работа, която може да ти се случи. А мене ме качиха, не знам преди колко беше, при 17-18 години на Мусала. Ужас! А то Мусала, то не е връхзакачване, то е туристически. Такъв зор не съм изживял през живота си. Ай, тръгваш, вървиш от, нагоре по един... И то от лифта. Да. Да, не мислиш, че отдолу. Вървиш нагоре по един бир, по едни чукари, долу от пясък, та се спълваш. На всичкото отгоре, аз съм така вече. А пред мене минаха двама възрастни младежи на около 70-75 години, голи до кръста, подскачат и пеят. Да. Това е пренебрежение към моя туризъм. Ма и другото, ти тръгваш отдолу на плюс 40 и се подготвил с подлъче, да? Така да ти така. Качваш се горе минус 100 и ти си така. Ма не, то беше август месец, аз бях на море, бях черен като братята Роми. И въпреки всичко, врата ми отзаде, една седмица риза не можех да сложа. Да. През това обикновено се качваш на планината и сядаш на софра. Какъв е смисъл? Ама чакай, ама се качваш. Се... За да се качиш, супер безсмислен. Ти вече ти... се хапят някакви комари и не знам. И не само комари, зми, там и то опасните зми мечки, са там. Мечките хапяте те. Да. Мечки има, живи мечки има, вълци, всякакви животни, които... Де се казва на морето... Мечки вече има на доста места и трябва много се внимава. Разходките в планината... Плюс това, някой каза там прехода коне мине. Един приятел мина. Първо, че си прецака крака и на Витиня го върнаха с бушчето обратно в София. Второ, после пак дигна кръвно. Второ каза, вървиш и няма спирка. Грамотевици падат наоколо, някъде се скриеш. Това защо? О, плюс това, баш на Витиня, точно на този преход, не си спомня, много странен месец, такъв летен почти вече, примерно юни, някакво завихрене, много... рязко падане на температури и цялата група е измряла от измръзване. Не, наистина. А колко хора са останали отдолу? Ето, има и има литература, лавина. Лавина. Сега и медицинските хеликоптери, те за какво се задействат? За планинари, за късели, не за хора на морето. Да. Вървиш, пушиш, фърлиш цигарата, оп, пожар, загради се цялото нещо, долу слиза до село. Не знам защо заблуждават хората, мислейки, че на планина е много по-ефтино. Няма такова нещо. А, Боже, кое му ефтиното? Изключително скъпо. Зависи в кой сезон, да кажем, но... Да. В кой сезон да отидеш, човек? И лятото е скъпо. Не може една супа да ти е 25 лева, бе. Да.
Ами ако спортуваш, ако си на морето, влизаш в морето и плуваш. Нищо не ти трябва. Дете си вика ни банс. И голямата изолация, и голямата изолация е проблем. Юката спомена морето, отиваш на плажа, забравяш да купиш мокри кърпички, памперси за детето, запалка, отиваш със едното капанче, цивилизация, отиваш горе в планината, откъде ще го пуш? Няма цивилизация. Да, няма едно барче, къде да седнеш един коктейл да изпиеш. На, като тръгнеш към мусала. Типа големия пияч, ама както и да. Има и летни коктейли, булка. В планината, вървейки по някакви хубави, понапрели. Е, само за момент, че отида до там. Да, и веднага много виждаш, ми харесва, че на планината хората се поздравяват. Което е изчезнало. Защо се поздравяват? Сега се върни тук. Да, се върна. На морето никой не се казва здравейте. Да, бе, как сте? Да, бе, аз ако видя Гала Попански на морето, няма да я поздравя ли. Защо, Боже? Защо? Като идиот. Тя ги е страх. Продължение на три. Сега ще казват здравейте. Няма никой. Да. Няма на кой да разчита. Няма на кой да разчита. Аз си мил и благ. Да не се обажда много. Но буклуците, наистина, планинарите, това е безобразно. Комарите в планината. Седно, хапнал на чисто хубаво край рекичка и веднага разбираш какво е ял, откъде си го е купил, колко му е сметката. Още отвратително. Ами планината ще унищожим леко. Аз извадих още едно за. Мога ли да го вкарам още едно за? Когато почиваш в планината, няма риск от нежелана бременност. Ами защото от тая поход, която е по Черноморието и там на всичките такива курорти, нали всичко отива да флиртува за една вечер, това онова, в планината това не може да се случи. А, не е вярно, случва се. Зависи от бойскаута. Абе, случва се, ама ти си на пристъпка. Кво искате да кажете, бе, ако трябва, ако трябва да бичиш нагоре до върха, да, качил се вече до върха, нали, само и... Само ще мислиш до флирт. Ти ще си... Въобще какъв флирт, да. Ужасна работа. Важно да кажем, че хигиената на планината малко пада. Особено при по-дълги преходи. Ами, и това. Ходиш, спиш. И помирисваш, че пред теб ходиш, спиш. Мокри кърпи, мокри. Това е положението пред нас. Да. Обаче пък се сетих и за против, също свързано в състав по тази линия. Ми в планината няма как да видиш Гала Побански. Абе, престани с можеме на някоя полянка. Да, още това е против почивка в планината. Невъзможно е да видиш Гала Побански. И... Приключваме тази тема, Дарине. И въобще темата с планината, защото каквото и да си говорим, аз обичам много планината. И бих предпочела планината пред море. Всеки си има... А предпочитам ли? Бяха убедителни в аргументите. Да. Защо така. Да е за. Не бяха. Значи... Не бяха. Чао, кое не беше? Не бяха убедителни в аргументите си. За. Сега се държите грубо с тях, все едно сме на плажа. В планината не се говори така с хора. А, извинявайте. Добър ден. Добър ден. Айде бе, кажете ми, още един път. Чао. Кажи, бързо. Планинците обикновено са много отворени хора. Да. Особено родопчаните, там има нещо. Какъв аспект? Ами по-широко скроени хора. Сладки хора, такива... Плюс това в планината, да, трябва да си помагаш и това развива човешките взаимоотношения. Планината ражда хора. Да, планината ражда хора. Планината гала. Тихви. Планината гала. И блажа.